с един известен фен на Пирин, Суси. Кажи как виждаш матча през твоите очи. От 25 години ходя по мача, но такава гавра. Нали, към съдийската... Това матч е според нас. Съдийската тройка към гостуващ отбор просто не съм виждал. Обиколи съм почти всички стадиони. Нали, сега имаме прекрасната възможност да наблюдаваме европейски мачове, но такова нещо не. Нали, все пак обстановката е готина за футбол, нали, двете гитки си пеем, нали, всичко, нали, но просто е така безобразно. Даже аз, ако бях аз президент, ще извадих отбора. Просто. И за да, според мен всичко това е хората фърлят пари, ръководството, нали, в футболния съюз, лицето на Боби Михайлов, Наско Сираков, Йордан Лечков, дори някъде Емил Костадинов, нали, порнография, разбирате, просто няма изглед. Уж Иван Слаков е лош, а в крайна сметка какво? То за това, то няма